Полезни свойства на кивито. Сочният зелен плод има 3 пъти повече витамин С от портокалите. Освен че е вкусно, кивито съдържа доста скромен брой калории. Но за сметка на това много витамини и полезни хранителни вещества. Кивито произхожда от Китай и затова на много езици е наричано китайско бодливо грозде. В началото на миналия век попада в Нова Зеландия, където от 1930 година започва да се отглежда комерциално. Едва 3 десетилетия по-късно плодът е кръстен на националния символ на островната държава – птицата киви, за да се насърчи по този начин износа. Заради характерния си кисело-сладък вкус, кивито успява да спечели любовта на потребителите и днес се отглежда все по-често и на все повече места, включително и в България. Какви витамини съдържа кивито? Повече отколкото вероятно предполагате. На 100 грама плод приемате витамин С 80 мг, витамин В2 0,04 мг, витамин В6 0,13 мг и витамин Е 0,5 мг. Плодът киви има и други ползи. Фосфор 37 мг, калций 27 мг и магнезий 17 мг. Впечатляващо е най-вече високото съдържание на витамин С, което е между 2 и 3 пъти повече отколкото при лимони, грейпфрути, портокали или чушки. По този начин кивито се отразява много добре на имунната ни система. Консумацията на едва един плод и половина задоволява дневната нужда от 100 мг витамин С при възрастни. Допълнителни киви ползи са все още слабо проучените положителни въздействия върху съня. Ако кивито е от нашата градина или от биопроизводство, може да консумирате плода също и с кафявата му обвивка, която е изключително богата на фибри и омега-3 масни киселини. Освен изброените витамини и минерали като желязо, мед и калий, зрялото киви съдържа едва 61 калории или 255 кJ, 0,5 грама мазнини, 15 грама въглехидрати, от които 3 грама фибри и 9 грама захар. Тъй като плодът освен това има относително високо съдържание на вода, той е идеалната бърза закуска по всяко време на деня. Само за сравнение, 100 грама банан съдържа почти двойно повече захар – 17,2 грама. Освен това, във всяко киви има сериозно количество естествени антиоксиданти. Но на практика, за какво е полезно кивито? Благодарение на ограничените си калории, специалистите препоръчват силно да го консумирате, когато се стремите да свалите килограми. Освен това, плодът се отразява положително на метаболизма. 2 броя киви на ден чувствително намаляват оплакванията от запек и подуване от газове. И още нещо за естествените антиоксиданти, свързани с многото киви ползи. Плодът с латинско название Actinidia delicciosa съдържа молекули, които възпират появата на артеросклероза, сърдечна недостатъчност, тумори, Алцхаймер и Паркинсон. Всяко киви доставя на тялото ни достатъчно полифеноли, които задържат клетъчната некроза и по този начин ограничават риска от дегенеративни заболявания. Препоръчително е да се купуват относително твърди плодове киви. Те са озрели, когато сърцевината започне лесно да поддава под натиска на палеца. Обичайно се прерязва в средата, след което се изгребва сърцевината с чайна лъжичка. Между другото, екзотичният плод не се използва само като храна. Ценните му съставки са горещо желани при козметичните процедури. В повечето случаи те се комбинират с мед, портокалов сок,
бадемово масло и кисело мляко. Киви ползи в случая са противодействията на свободни радикали и на процесите, предизвикващи бръчки. За студените месеци на годината препоръчваме атрактивна и вкусна салата с много киви ползи.